Ето, приятели, това е парк Бабулко. Бях обещал, че някой път ще се върна тук към лятото. И да разгледаме. Това е място, където хранят рибките, децата. И не е най-интересно. Дайте сега ще отидем да го видим. Това е може би най-интересното място. Идват още деца. Има ли риби? Яде оли, какви големи риби. Е, на там на големите беше. Е, там беше къде са големите. Какви големите беше, се показва тога. И костенок има. Чакай. Сашо, ето. Чакай, ето пъде. Маничко яйде. Охо! Здравейте, какво правите? О, ето ги рибите, хубави. Бели амури. Като е кули са направо. Те са по 6-7 кг. О, какъв шаран! Голям и шаран имало, значи. Цели хляба и носят тук за нахранят рибките. Ние да се разходим малко и залейте. Доста дъждове и е пълно езерото. Навсякъде хранят рибките, зато и са станали толкова големи.
тук е много хубаво на сенчица. Да избегаш от тия големите жеги, тук просто жегата не се чувства. О, по-още еднаква стеновка. Общината добре се е погрежила за парка, навсякъде окосена тревата. Естествено и третирана от кърлежи и насекоми. Най-после потух на ветрец. Чувства се, че се раздвижи въздух. Някъде в Западна България го дават страхотни бури и градушки. При нас няма нищо. Времето е жегало. Днеска температурата беше над 35-37 градуса. Жълт кот за търговище. И затова няма много хора.
Сега ще отидем на най-красивото място от парка. Това е шедравана басейна с фонтаните, където растат водни лилии. Ето да видите водните лилии. Това тук е местото, моста на влюбените. И тук са заключили Блажен Писан. Заключили се любовта. Ще колко тунари има само. О, този е страхотен. Ще го са всеки. О, там видях една цъфнала лилия. Ще се върнем да я снимаме. Ага, значи аз съм нервен. И така тръгваме се от моста на влюбените. Тук има и фитнес на открито.
тренират момчетата. О, погледнете каква е костенурка, голяма има. Направо се изляла с камъните. Какви часа на слънцето? Малките костенурчета около нея. Имаме си и гларуси, направо сме като море. Почне са да се отвора. Къпането в езерото Бълбоко е забранено. Колкото да има горещо на някой. Като малък доста съм плувал тук в това. Скачал съм и от моста. А това тук не е стадиона Димитър Бурков. Където се провеждат футболните срещи. Отбора на търговещия Светкавица. Димитър Бурков. Тук също се провеждат и панерите, пролетни. Панер търговещи. Това е ресторант Бълбоко, където се провеждат и много сватби. Лятото ще е пълно с народ. Предимно вечер.
А това е изложбената зала Никола Маринов, галерията на Търговище, където се провежда. Днеска има откриване на изложба море. Гостуване галерията от Поморие. Така обиколихме езерото и да видим сега пак на най-интересно място да отидем, където хранят. Охо, доста коли са дошли. Където хранят рибките децата, най-интересното място. Цветята на ресторанта. Красота. Грижата. О, ресторанта е пълен. Вижте каква красота само. Килим от цветя. Ето го и работното време на ресторанта. Тук още не са сложили масите. И тук ще бъде интересно лятото. Сега започва сезона. Това беше разходката, приятели, от Бороко. Надявам се да ви хареса и да посетите парка, защото тук е много приятно място за релакс. Може да дойдете децата си и непременно вземете хляб, да нахраните рибките. Какви рибките направо са станали? Видим големите звери. Младе. Не дорогу, но...
Охо, какъв амур, оле, той амур е сигурно 15 кг най-малко. Мале. Fazan balığı mı var? Baba. Bunlar fazan mı lan? Baba. Bakma. Doymuş ama. Çok büyükler. Kutuleyim. Ne problemi? Kutuleyim. Mamu biz de o kutuyu nokta. Evet. Камерно, ой! Не, трябва малко. Камерно, кажи мама. Да, малко. Ой, мамуш, как се карат. Колко много. Бах, камерно. Виж, мама, може да се мечта. Ай, къде е? Ой, вижте. Това беше, приятели. Надявам се да се видим пак в YouTube и да имаме още повече подписчици. Вече станаха около 3200, за което ви благодаря за лайковете и до нови срещи. Парк Борулко.